пичове. Сега с Дани пазиме този затворник. На този път няма да избяга. Понеже в много и по-страшна килия. Аз съм обясни какви. Ние сме пазачи. Пазач. И нека си пазиме тук. О, не, той си измъква, дръжте го! Не трябва да се измъква. О, кака ми! Аз тръгвам. Не мога да настигнем. Че сте вие? Ние ходим бъбрижа, ние преди бяхме кръцима, вече не се занимаваме с това. Да. Ние сме вече добри и честни хора. Приемате ли дрога? Не. Да, само малко. Приемахме, ама не. И биете ли си инжекции? Да. Не. Вие какви сте? Двамата братя ли сте, сестри ли сте, какви сте? Тук сме се събрали, тук долу живеем по принцип в тази маза. Чакай да видим, бе. Бал майката. Тук принцип живеем в тази маза, ама сега сме такова и сега сме дошли тук малко. Цигани? Не, дошли сме тук отпред малко да поядеме дъвки. Вижте колко много дъвки. Бе тия пари, знаеш колко пари си покачи? 3 лева. Тра! Ние толкова харчиме за един месец по принцип. Ти знаеш колко много с това за нас. Ние за това трябва да стигнем до 2017, това трябва да ни стигне. Смяташ ли колко лош живот живеем? Да, бе.